Дали са пана днеска Пирес. 118 фиг. Искам да ви го покажа. Пирес. Погледнете. Така. Хора, погледнете сами. Струва 1,7 милиарда. И скоростта на 82, удара 170, това подаването 163, дрибъл 188, защита 70 и физика 109. Играл в Арсенал, в Премиер Лига, в Франция и е такова, легенда. Но не може да се купува. Не може да се продава по-скоро. Така. Сега нека да започваме да играем. Да видим как се играе с него. Така. Стендов чек. Играем с него. Манчестър Сити е неговия път. Добре. Така. Мисля, че имаме повече шансове. Така. 11. Така. Педри има един от най-добрите играчи. Аз размених за такова Рафаел Леао за Еквардола, не Естопияно, обърках се. Нека пробваме. Веднага Пирес отнема топката, но има фаул. За нас. Аха, добре. Аз мислих, че за тях. Сега внимателно поема Пирес, добре. Оу, щеше. Много опасно беше. Лакрокс. Ставай Лакрокс. Браво. Роберто Карлос. Тръгвай. Браво, Пирес. Лоза. Спокойно. Споко. Подай. Браво, бе. Бе, Пирес. Като за сега Пирес е добре, но прави грешки. Мисля да ги апгрейднем повече. Когато го апгрейднем повече, може по-добър да стане. Чамбъл! Лакрокс, браво! Лакрокс се намесва. Клозе, Мирослав Клозе. Ривалдо. Пирес. Ривалдо. И Алмелан вкарва в 23-та минута и 51-а секунда. Аз мисля, че тук имаше засада, но щом няма, брои са голи. Щеше. Съветвам ви го, Пирес, не е чак толкова лош. Добре води топката. А утре ще дават Роналдиньо 112. От евента с... забравя го как се казваше евента. С шарен там, такова едноцветно, такова. Така сега забравих. Фаул има... не знам фаул. Хубавото е, че ние имаме фаулове повече. Оп. Добре. Сам си. Даваш я малко крив, как беше това. Даже много крив. Сега трябва да издържим тяхната преса. А пресата е голяма преса. Добре, справя. Разпочваме. Добре, 1-0. Добре, сега продължаваме. Не издържахме, трябва да... Олеле, това е гол. Но не! Каспар Шмайхел спасява! Леле! Браво, бе! Каспар Шмайхел отново спасява! Майже съм я! Какво спасяване на Каспар Шмайхел? Такива... Това спасяване беше по другото бомба, човек. Не знам как не ги вкараха. Ние сме големи късметли или просто вратаря не е добър. Но иначе има добри статове, не са лоши статовете.
скъс. Хора, моля ви се, натиснете този червен бутон, защото много малко абоната. Моля ви се, моля ви от цяло сърце. Моля ви се, защото аз имам толкова малко. Моля ви се. Даже ми вкараха докато съм. Моля, хора. Сейте червеното копче. На вас не ми е трудно, на мен ми е приятно. Води. И вече се върнаха в матча. Вече се върнаха играчите на Стен Довчула, как се казваше, забравя. Така. Не, той се държи, не мога. Не мога! Браво, не шмайха. Къде като няма никой. Да, гони сега, Връщаш. Айде, оп, айде, обърнат цялата ми. Нема, добре. Грешка трябваше на другия, но не на... Мачка, грешка на Чамбъл. Грешка! Каква грешка само. Пича не е доволен. Много силен. Или така просто. От радост бърка или нещо. Трябва веднага да обръщаме, защото буквално 2-0 той ще ни обърне още малко. Наша беше грешка, че не вкарахме в... И ето! Ние обръщаме резултата в наша полза. Победа! Yes! Айде! Перфектна победа направихме. Добре, хора! Ако ви е харесал матча, лайкнете един бутон и се абонирайте за канала. Всички, чао!